Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Здравейте на всички от YouTube, които ме гледате въобще. Има хора, които са от VBOX и пак ме гледат. Странно, тук като го щупих, нищо не ми даде. Много сътър. Голямо сътър. Окей. Това дърво трябваше да го бера в този епизод, но явно малко съм избързал и само го изчистил. Даже ми е дал 2 саплинга. Как паднах. Добре, извинете сега. Просто не може да се сдържа да не го убера. Тук за половината дърво, дето ми ги е дал, направих си креваче и печка, в които ще сложа тези саплинги, за да си изпържа. Да, става, yes. За да си изпържа това и ще събера ето това дърво, за да сякаш нищо не е станало. Мълчете си просто. Сякаш нищо не е станало. Да, ще обера и още едно дърво за късмет. Така го казах, не знам защо. Ако питате защо оцелявам сам, защото повечето сървъри сега са изключени. Т.е. искам да кажа, че не са пуснати. И не знам защо говоря в кавички. Като си личи, че говоря май в кавички. Вау, това дърво беше доста високо. Това дърво беше свръх високо. В този епизод трябва да оберем няколко дърва. След това не знам какво ще направя. Това е епизод 2, предполагам. Ще видя после. Да, епизод 2. Епизод 2 и в трети епизод ще дойде малко по-късно, защото ще снимам на друга игра и няма да ви кажа на коя игра, защото още не съм решил точно. Още не съм решил на коя игра ще снимам и с приятели играеме на разни игри. Затова може да снимам с някой приятел, ако желаете, пишете долу в коментарите. Да, тук направих си намината и служи чест, няма нищо в него. Тук си направих една малка миничка. Общо взето хора, това мисля да за днес. Не, няма спирам още. Още няма спирам, да. Ха-ха-ха, имам 2 стака с дърво. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Смея се много извратен, нали? Знам. Преди като в старата версия, като взимах стон ми даваше и не знам аз точно как. Чакайте си направя минимални всички фънки. Ще го направя на... Не, ще го направя на фънки. Това баланс така на... Супер, сега не ми лагва чак толкова. Пак лагва, ама не е чак толкова гадно като преди. В следващия епизод ще ходим да търсим пясък. Ще ходим да търсим пясък, за да направим стъкла. Не съм много сигурен, може да правим и нещо друго. Ето още едно саплингче. И още едно самплингче. Вече не мога да го кажа. Още съм сънен, допреди малко се събудих и реших да направя малък клип. Като да ви покажа за какво става дума за сега. Аз забравих какво ще да правя. Добре, си измайсторим пръчки. Така, една лопатка. Тук е една пръчка, един меч. Аз ви бях обещал, че ще играя на... Да съм на... Тоест да не съм на Peacefoot, както съм сега, с това ще бъде явно в другия епизод, защото сега този епизод ще бъде твърде кратък. В другия епизод ще събирам пясък и ще се бие с зомбита. Така,
така го казвам за следващия епизод. Не знам кога ще го правя. Може и сега го направя. Не знам. Честно да ви кажа, и аз не знам, но знам, че ще си преместя крафтинг тейбъла и тук. Тадам! Тоест чест, какво ще сложа аз без чест? Дърта, меча, лопатката и брадвичката с мотичката, не знам точно как се казва, стона и кабелстона и дървеницата, инвенторите ми стана празно и пред моята къща има една овца и взима меч от моя чест сега и я трепа като азбраточка и тя ми дава хубава вълничка. Не успях да измисля други рими. Тук под кога се насъдил саплинг? Сутъра. Аз ли го засадих? Майче аз го засадих, не съм сигурен. Ако питате, в момента играе с Fightful текстурата. Тя прилича като нормалната текстура, но е по-графична, как да го кажа, така по-оформена. Ето, вижте как изглеждам с меча, много е дълъг, нали? Да знам. Виждате ми окото? Не ми виждате окото. Виждате ме? Не ме виждате. Виждате ме? Не ме виждате. Виждате ме? Не ме виждате. Тоест говоря за окото, де. Вижте как държа меча сам. И саплингите са по-различни. Като държиш саплинги, той ти изглежда различно. Дори по принцип той изглежда различно. Печката и крафтинг тейбъла също изглеждат различно. Крилачето също. Честа напълнавам го с глупости. Вратичката също. Всичко изглежда по-различно от дефалт текстурата, която е малко сътъра. Под сътъра имам предвид странна. Някои хора не знаят какво означава съкръщението сътъра, като задъра. Някои хора дори това не знаят, но какво да ги направя, хора са си хора. Каквото искат да знаят. Просто ти казвам значенията, какво значи. Сътър означава странно, а задър означава здрасти. Ами хора, окей, ще свършам клипа, защото започна да лагва. Ще се видим в следващия епизод, където ще събирам пясък и ще се бия с зомбита. Чао!